Добро утро от мен, Биляна Гавазова, и добре дошли във времето на Чети етикета. Тази сутрин ще се опитаме да ви бъдем максимално полезни и да ви разкажем какво трябва да направите, ако разберете, че сте били контактни на заразен с COVID-19. Трябва ли да се самоизолираме или пък да изчакаме инструкциите на РЗИ? Кога имаме правна и право всъщност на болничен и може ли работодателя да ни откаже карантина, ако нямаме официален документ и указание от здравните власти. А те, както вече е ясно, са претрупани от работа, ресурсът става все по-малък и времето за реакция се увеличава, защото всички контактни лица на болните се въвеждат в системата на РЗИ-тата, забележете, ръчно. Ще чуем съветите и на юристите, и на бизнеса, на нашите работодатели. Веднага обаче към информацията, която е важна да знаем и е хубаво да припомним в този момент. И така, вижте каква е карантината отново предвид пандемията от COVID-19. За пациентите, тези, които са положителни, тя е 14 дни, а за контактните 10 дни. И още, сега ще погледнем още една графика, за да така припомним някои неща. По данни на здравните инспекции, с положителен PCR тест в момента са над 4120 броя. Това е по данни на столичната здравна инспекция. Ако контактните, забележете, са само 3000 броя. И тук уточнението от здравната инспекция, че всъщност броят им е много по-голям от това, което виждаме като официални данни и статистика, тъй като те отново казвам се въвеждат ръчно и всъщност много трудно се стига до всеки един контактен на положителен с COVID-19. Преди разговора в студиото, нека да видим един репортаж на Десислава Генева. Заразата коронавирус поваля медицинската сестра Мария от спешното отделение на Бургаската болница. Разболях се по време на едно от последните ми дежурства, докато бях на работа в бърза помощ. Просто посред нощ започна една треска, висока температура и там останалите симптоми. Сестрата получава направление от личния лекар и няколко дни обикаля различни специалисти. Резултатът е бронхит и положителен PCR тест. Тя и съпругът и са поставени под карантина, но в последствие и той развива болестта. Първо дойде РЗИ и му дали предписание за контакт на заразно болен. Съответно болничният му беше издаден като такъв, като контактен на заразно болен. След като се зарази, всъщност му дадаха продължение на с 2 дена болничен, за това, че е бил пък болен. Направиха ли списък на контактните лица, тези, с които ти си имал контакт, тези, с които той имал контакт? Не, това, което ме попитаха, беше с кой живея, съответно неговите имена, ЕГН, месторабота, къде работя и до там приключиха нещата. Притеснени са и медиците от отделението по хирургия на Бургаската болница, където е заразена друга медицинска сестра. Положението отива към неуправляемост. Първо, никой не е направил епидемиологична анамнеза. Тя с кого е контактувала в отделението? Нали, аз преди няколко вечери бях дежурен с нея. Никой не е дошъл да ме пита мене, другите сестри, които са били. Освен, че не са изследвани с PCR-тестове, никой не е поискал от тях да се карантинират. Единственото, което чухме, което нито сме прочели, нито сме видели, да се самонаблюдаваме. Самонаблюдението е изключително субективно нещо. Някой може при 38,5 градуса да каже, че се чувства добре, друг може при 37 градуса да каже, че гори. За тази сутрин от Бургас, Десислава Генева, BTV. Продължаваме с разговор в студиото. Първо даваме думата на Мария Шаркова, адвокат по медицинско право, тъй като ще говорим за правата ни, които имаме и въобще какво трябва да знаем, ако сме били контактни на заразен с COVID-19. Добро утро. Добро утро. Първо да кажем за казуса, който видяхме в репортажа на Десислава Генева. Тези правила за карантина от 10 дни включително важат ли за медицинските работници? В момента важат за всички, но на мен ми се струва, че това трябва да се промени с оглед нарастващия брой на заразените сред медицинските специалисти и от друга страна липсата на достатъчно кадри да ни лекуват. Ако започнем да карантинираме всички, ясно е какво ще се случи. В същото време е необходимо по-добро епидемиологично проучване да се осъществява в болниците. Защото и те са хора, в крайна точно сметка така, имат семейство, да, така че е и важно могат да се бъдат, естествено, ако са положителни, да застрашат пациентите и своите колеги. Така че тук, според мен, трябва да има по-специални правила за медицинските специалисти. Трябва да бъдат изготвени такива, казвате, точно така. Да се обърне внимание.
Сега, вие в семейството си също сте имали положителен случай, да, на COVID-19. Това е вашия син. Точно така. Тъй като ние днес говорим за това, какви са правилата на играта, ако можем да кажем съвсем метафорично, ако сме били контактен на COVID случай и пациент, какво се случи? След колко време властите ви потърсиха, бяха ви връчени предписания, документи за това, че трябва да бъдете под карантина? И можеше ли съответно да се забавите дни наред да обикаляте по улиците, докато получите официалните инструкции? Можеше, да, тъй като синът ми прояви първите си симптоми в неделя. Още във вторник направихме тест, тъй като неговите симптоми бяха по учебник. През това време, естествено, ние се изолирахме вкъщи. Аз не съм изолирах. Точно така, самоизолирахме се. В сряда излязоха резултатите. Обаждане от РЗИ получихме в петък. Те ми обясниха, че в същия ден са получили в тяхната система резултата. Тоест, вкарването на резултатите в системата изглежда също се забавя, а самите предписания получихме няколко дни след това. Сега нека да погледнем и към нашите коментари във Фейсбук. Франциска, Нелия Франциск казва, ако евентуално е била контактна с положителен пациент, нищо няма да направя, докато нямам симптоми. При симптоми следвам правилата. Контактът не означава автоматично болен или разпространител. И още Таня Видева казва следното. Просто ще се самоизолирам и ще чакам поне седмица, без да се срещам с други хора. Не е нужно някой да ми казва какво да правя. Адвокат Шаркова обаче, ако ние се самоизолираме и нямаме официално обаждане или предписание от РЗИ, имаме ли право на болничен? Ние нямаме право на болничен, ако по наша инициатива се самоизолираме. Още повече, че никъде няма конкретна дефиниция на това какво е контактен. Дали аз с вас сега съм контактна, ако си говорим 10 минути на разстояние около метър и половина-два. Точно така. Дали съм контактна, когато съм прекарала известен период от време в затворено помещение и също така колко дни преди симптомите на това лице или положителния тест. Не е ясно. Дефиницията на CDC, на Центъра за контрол на заболяванията в Атланта, включва около 48 часа от появата на симптомите с престой около 15 минути. Но в България тази дефиниция не е възпроизведена в съответните заповеди на министъра на здравеопазване. Да видим какво ни отговориха от столичната здравна инспекция. Положителното лице уведомява контактите си за резултат и при извършване на епидемиологично проучване подава данни за контактните и същите се регистрират в Националната информационна система. Личните лекари имат достъп до тази система и могат да дадат болничен лист за карантина. Ако не сме попаднали обаче в тази система по една или друга причина, заради претоварване, например, и се обадим на работодателя си и кажем, че сме под карантина, какво правим? Какъв е нашия статут? Нямаме такъв, не може да се издаде болничен лист без да бъдем поставени под карантина с предписание на РЗИ. И работодателят има няколко възможности. Или да ни разреши да работим от разстояние, или да ползваме някои от възможните отпуски по кодекса на труда, или просто да каже елате на работа. Последното обаче застрашава здравословните и безопасни условия на труд на работното място. Тоест това, което ни казва Биби Иванова във Фейсбук, ще си взема болничен 10 дни, може да не се случи, да няма право на този болничен, ако не е входирана в системата. Нещо повече. Тези разлики в дните, за които споменах, една дата на излизане на положителния тест или на регистриране на карантинирания, по-късния момент, в който се изготвят и изпращат предписанията, може да създаде също проблем. Защото в наредбата, която очертава правилата за издаване на болничен лист, се казва, че той се издава в деня, в който е установена неработоспособността. Кой е този ден в тази ситуация, обаче? Не е съвсем ясно и тук ми се струва, че трябва да има промяна или по-ясни указания. По-ясни указания. Предложения, какви трябва да бъдат. Трябва да има ясни бизнеса. Указания и всъщност да имат възможност хората, които са поставени под карантина, да получат болничен лист от датата, от която започва карантината, без значение от датата на издаване на предписанието или неговото връчване. Колко дни вие можете да се разхождате из улиците на София, без да подлежите на карантина и да заразявате се съвсем най-грубо? 5 дни можеше да заразявате, да, абсолютно без никакъв проблем. Както и сина ми, защото и той не беше поставен под изолация. Това означава ли слабост в системата в момента? В момента смятам, че системата е изключително пренатоварена. Не искам да съм на мястото на нито един служител на РЗИ. Представете си само днес при 1500 души, ако имат средно по 5 контакта, лесно можем да направим аритметиката. Струва ми се абсолютно непосилно. Да, има слабост в системата, доколкото години наред ролята на регионалните здравни инспекции се подценяваше и всъщност много хора едва преди няколко месеца научиха, че има въобще такива органи, колко е важна ролята. Адвокат Шаркова, много ви благодаря. Мисля, че бяхте изключително изчерпателна и полезна.
полезна. Сега обаче ние ще чуем бизнес и работодателите ще ни оставят ли в карантина, ако сме били контактни на положителен. Благодаря ви още веднъж. Мария Минчева, заместник председател на Българска стопанска камара, вече е при нас. Добро утро. Добро утро. Вероятно, добре слушахте и чухте това, което коментирахме с адвокат Шаркова. Вижте, сега ще ви покажа първо няколко коментара в социалните мрежи, тъй като ние винаги правим своето и социологическо проучване, ако можем да кажем така, през нашите зрители. Стоян Георгиев казва: ако знае, че е контактен с COVID-19 пациент, ще си мълча като партизани на разпит, без да се шегува, защото иначе е по-лошо, ако призная. Васил Петров пък казва: веднага ще се самокарантинирам, т.е. самокарантина, защото от РЗИ просто не могат да смогнат това, което и каза и адвокат Шаркова. С две думи, всичко зависи от нас. Да приемем сега обаче, че господин Петров е ваш служител и ви се обади и ви каже, че няма да се яви на работа в следващите 10 дни, тъй като е контактен на COVID пациент, но няма официален документ на този етап. Какво ще направите вие като работодател? За работодателите рамката е относително ясна. Значи, съгласно заповедта на министъра на здравеопазването, последната, която е от 22 октомври, под изолация се поставят лица, които са диагностицирани, заболели или заразоносители, т.е. имат положителен COVID тест. Под карантина се поставят техните близки контактни лица, които са упоменати в едно приложение към заповедта. Тоест, ако вие сте определен като близък контактен на заразен, тогава вие имате право на болничен лист. Болничният лист при карантина, знаете, се издава по време на при налагането, но се предоставя на работодателя след отпадане на карантината. Сега вижте какво казва обаче в становището си Столичната регионална здравна инспекция. Ще го четем заедно с вас внимателно. Лице може да се изолира само в дома, когато има съмнение, че е с коронавирусна инфекция, но същият не може да ползва болничен лист за карантина, тъй като не е въведен в Националната информационна система за COVID-19. Тоест, ако ние не фигурираме в тази система и някой не ни е подал като контакт лице, няма как да ползваме болничен лист. Какво се случва тогава? Вие как оправдавате нашето отсъствие от работа? Ако аз съм била контактна с леля ми, стринка ми и брат ми, или които са били контактни, но не са ме подали, да кажем, като контактно лице. Сега, по принцип, знаете, още от началото на извънредното положение се премина към масово дистанционна работа там, където е възможно. Там, където не е възможно, би могло да се вземе отпуск, платен, неплатен, в зависимост от това. Бизнесът има ли инструкции, подарени от здравните власти в момента, какво да прави в тази ситуация, когато се увеличава драстично броя на болните и на карантинирани? Бизнесът се води от закона и все пак той трябва да има възможност и да управлява тези процеси. Представете си в едно малко предприятие, където работят 10 души, 5 от тях решат да се самокарантинират по своя воля, без предписание на здравен орган. Какво прави този работодател, ако той има някаква поръчка? Той не може да управлява този процес. Значи, по закон той е длъжен да освободи работник по предписание на здравните органи, защото тази преценка на здравословното состояние, тя е извън неговата преценка. И все пак виждаме, че те са претоварени. Какво да правим? Не е ли въпрос на нашето самосъзнание все пак? Този въпрос ще е много индивидуален в зависимост от конкретния работодател и конкретната ситуация. Броя на наетите, сектора, в който са наети. Също така, актуален е въпрос с електронизацията в здравеопазването и въобще в напредъка в електронното управление, защото ако сега имахме една възможност за електронно връчване, щеше да е доста по-лесно, вероятно. Щеше да се преодолее липсата на човешки фактор, защото чудеса не стават за една нощ. Вижте още един цитат. Казва един господин от нашите зрители: премълчавам си. Тоест няма да сподели на работодателя най-вероятно, че е бил контактен. Взимам болничен, ако държавата не ми плати PCR теста, аз няма да си го платя. Що за наглост да си платя теста, за да ме затворят за 2 седмици, да си премълчават, устройва ли ви? Явяват се на работа или пък си вземат болничен. Всъщност никой не знае какво точно се случва обаче. Ако вие сте здрава, нужно ли да уведомявате някой, че по ваша собствена преценка вие сте контактна? Ако вие имате заразен с COVID в къщи, тогава е едно. Но ако вие се возите в метрото и нямате никаква представа с кого сте се срещала и кой от тези лица е заразено, трябва ли да се подаваме на паниката? Много хора ги е страх и с основания ги е страх, но трябва този процес да бъде управляван по разумен начин. Има ли, отваря ли се дупка и възможност за злоупотреби? Да не се явяваме на работа от страх и да използваме контакта си като причина да не ходим на работа? Най-голямата гаранция е това, че ако вие нямате болничен лист, вие няма да получите възнаграждение. Или обезщетение съответно. Господин Минчева, ако вие обаче сте били контактна
и нямате инструкции от РЗИ все още, 2, 3 или 5 дни, както каза адвокат Шаркова преди малко, ще се явите ли на работа? Аз лично самата бях в такава ситуация. Веднага се свързах с личния си лекар, който ми каза, това беше самото начало на пандемията, когато не бяха претоварени, нямаше толкова много случаи. Личният ми лекар каза, че не е информиран от РЗИ, а и съответно не може да ми заде болничен лист. Но междувременно ние бяхме преминали вече към... Аз имах възможност да премина към дистанционна работа, т.е. в моя случай аз не трябваше да отсъствам от работа, аз можех да я върша от разстояние. Тоест, онлайн, хоум офис, това също е вариант, ако подлежим на карантина, разбира или самокарантина. Разбира се, важно е да има разговори по един разумен... Тоест, гъвкави са в момента за финал. Те са длъжни да са гъвкави, те не съществуват отделно от останалите хора. Те има ли сектори, в които COVID в момента взима най-много като ресурси, като хора? Ами, не мога да ви кажа за такава статистика, къде са най-много наброи в кои сектори. Но така или иначе, има със сигурност такива. Благодаря ви. Има навсякъде. Благодаря ви много. Надявам се, че сме били полезни на нашите зрители и сме им дали малко повече яснота и детайли около това какво трябва да направят, ако са били контактни с положителен пациент с COVID-19 и какво трябва да чакат и трябва ли да се самокарантинират. Със сигурност трябва да бъдете внимателни и да пазите околните. А вие ни пишете на чети долна черта етикета klombo.btv.bg.